Tak. Итак, дай газ. Бърза обиколка на новото BMW 850i. От BMW ни казаха, че до година към края се очаква и версия само с задно предаване на 8 серия. В случая има две модификации, дизелова и бензинова, като по-нататък се очаква и само задно предаване на бензиновата версия. Първа среща с новото BMW серия 8, която на живо изглежда още по-впечатляващо, отколкото на снимки. Колата е с Carbon Core технология, също както седма серия, т.е. в конструкцията има карбон, което прави по-лека и по-устойчива на усукване. Лазерни фарове, естествено M спирачки. Доста впечатляващо. След малко ще се качим да я видим отвътре. Нека погледнем автомобила отвътре. Нали може да видим отвътре. Crafted Clarity се наричаха тези елементи, нали така? Кристал. Това е високо качествен, ръчно изработен кристал върху скоростния лост, iDrive контролера, Start-Stop бутона и бутона за управление на централния дисплей. Изцяло новото оформление, това е злато от BMW. Здравейте! Колата изглежда уникално. Благодаря. Малко по-напред във времето ще може да се запознаеме още повече в детайли да караме колата, но за сега това е ексклюзивно превю, казаха 2 дни преди самата премиера на автомобила, така че се надяваме да ви е харесало. Нека се качим да видим какво е положението вътре. Двата 12-инчови дисплея, изцяло ново оформление, прилича на пета серия, но със свой собствен характер. Дисплея може да се програмира шофьорския. Въобще Harman Kardon музика, огледало без рамка и ето близо да видите кристалния скоростен лост. Даже да може да намери и фокус, тъй като е... Да, ето го фокус. Много изпипан автомобил. Виждате надписа Carbon Core и нека видим отзад какво се случва. Малко място, но това е очаквано. Все пак това е луксозно купе, седалката напред сама се придвижва електрически. И нека да дадем малко газ.